Къщата е на 184 години и била на баба ми и на дядо ми, които са малозийски българи, сте се завърнали, а къщата е гръцка. Пет защитени местности има тук. Близо се намира местността Ликане, която е защитена. По-надолу, не знам дали ще ходите към Корно, Долно Луково, Мединбук. Там вече е район, който е още по-екологичен, не е навлезла цивилизацията. Дори знам за един рок певец от София, който има къща в Горно Луково, го даваха да хванеш гората. Говореше, той си беше запазен. Само той и още една баба бяха жители. И правих всичко възможно да реновират църквата, която естествено е започнала по някакъв начин да падат камъните. Но той обичаше тази част от България, която да слуша чекалите, казва. И когато прави музика, много хубава музика прави той, не мога да се сети как му беше името. Но е малко хем-рок, хем вкарва елементи на българска народна музика. Нещо много интересно се получаваше. Как сега не мога да се сети, как се казва. Той казва, на мен ми е много хубаво тук, защото мога спокойно да творя. Не преча на никой, само чекалите ми пригласят. И наистина тук има много чекали, както навсякъде. В страна, че не знам, ако сте ходили към морето, да, там също да, много ами чекали има. Кой откъде? Да. Предполагам, че сте от различни райони на България. Да. Много се радвам, че нали, се докосвате до различни такива кътчета на България, които все още са запазили от навлизането на цивилизацията. Този район до Мандрица и по-нататъка е бил изключително бубарски район. От другата страна, срещу селото Мандрица, което е по-надолу, се намира едно село Суфли, не знам дали сте чували някой от вас. Там се намира една от най-големите купринени фабрики. И по този начин там остава тази фабрика. Продължава да се занимават с купринарство и дори селцето е много уникално. Аз бях завела моите дъщери. Все още правят истински купринени изделия. На шалове, дрехи, украшения, такива разни арт неща, пашкули. Цял музей има на пашкулите и целият този процес, който е от добиването с бубите, семената и така нататък, докато се стигне до куприната. Дори си спомням как баба ми, горния етаж, сега ще го разведа, всичко беше заслано с черници. Черници ги листа и клони, храниха бубите и как шумяха вече като поотраснат, почват да шумят шуп-шуп-шуп-шуп, хранят се през цялото време. Това е един, доколкото знам, продължителен процес от около 60 дни, докато станат на пашкулчета и след това ги носиха пашкулите в Свиленград. Там имаше такава фабрика, не знам дали се съществува все още. Много, много интересен район. Някога, когато са се заселили, съществувала тази къща и още три къщи. И след това почва да се сформира това селце. И аз за това, не знам, нещо ме теглише да се върна насам, въпреки че си имам всичко, да започна да възстановявам тая тишина, която има тук. Няма нищо общо с нашите селца, които са по-напътри в България. Имах хубава църква, Светия Атанасий се казва. Много е голяма, много хубав иконостас има, но както навсякъде, пак с взаимоспомагателни усилия от страна на местното население и дарители се опитват да спасяват. Не знам дали знаете за одринци. Общност от самишленици, които са ориентирани към живот, който да не участват парите. Тоест, сами си отглеждат животни и всичко друго необходимо, като са изкупили почти
всички къщи, да не кажа, на това село Одринци. Ако не знае вашия професор, кажете му да подпита и дори може би ще научите повече неща. Те дори и децата си учат сами. Имат нещо изградено като тях на техен харам. Но доста са ги така... Запазили се пак старата си архитектура, но и за по-съвременен вид. И на мен винаги ми е било много интересно. Така съм разхождала разни приятели, когато идват. Реката е много близко до самото село. Прекрасни условия. Наистина, да реализираш такава, такъв начин на живот. Гледат, биволици имаше. като правят също продукти от самото млеко. Нали, кисело млеко не знам дали, но прясно продаваха. Сири не продават, но изключително са ориентирани да не зависят от парите. Има много, много такива съмишленици вече, но те са се организирали като общност. То няма как да... Като продаваш, пак получаваш пари. Да. Според мен не е съвсем така, но да се храня, да добива, да... като мисъл, може би, в главата да осъществяват, все пак е чиста мисъл за мен. Това е да ни вредиш на природата, да ни ходиш в големите супермаркети, да купиш на готово нещо. Което го правим абсолютно всички, като живеем в големите градове, без да влагаме дори и мисъл. Отиваш, виждаш един продукт и си го купуваш, докато тук той, този продукт вече, добиването на този продукт е осмислен, нали? Той минава през мисълът. Това е по-важното.